Здравейте! В днешното видео ще ви разкажа малко за това с какво занимавам аз. Занимавам се с рисуване, което не е главното нещо, но то е помежду другото. Обичам да рисувам, просто ми доставя удоволствие. Доста съм рисувала, това е единственото ми на платно, като другите са някакви по-така... Как да кажа, някакви... Именно тази, те са на лищата и са някакви по... Даже някакви са отрязани, както казах. Тази, да не я коментираме. Тази е предназначена единствено и само за това. Но нищо не мяса. Рисувам главно момичета, например с тази или тази. Рисувам и аниме. Ето това също е изрязано. Това е изрязано, но не е аниме, просто момиче. Рисувам и автопортрети също. Опитвала съм се да рисувам и мънички човечета на изрязани листове. Рисувам доста стич всъщност също. Рисувам и такива дребнички, някакви мънички. Вижте, тази е много сладка. Следващата е такава, която е в среда, нали, някъде в дома. Рисувам и страшни, бих казала. Рисувам ето такива подобни, като тази в момента въобще не ми харесва, но рисувам и такива. Рисувам неща, които аз измислям от въображението си. Рисувала съм и с акрил, което не ми се получава особено, но не е зле. Рисувам, дори мога да правя някакви такива нормални картички, като тази. Някакви такива ги правя. Други разни такива неща, даже не съм отцветявала на някакви момичета. Не мога да рисувам момчета, но правя и добре съчетания от някакви цветни работи, които обича. Рисувала съм и смоливи доста често, защото половината на сумки са смоливи, имам и с акварел. Рисувам запали момичета на чина. Един път се опитах да нарисувам аниме, това ми е първото аниме, Сакан, изглежда ужасно. Имаме подобни, които изглеждат малко грозно. Тия са и първите, не ги гледайте така. Рисувам някакви подобни на природа и всичките ги кръщавам Аврора, не знам защо. Това ми е първата рисунка, с която съм се взела добре. Това е за просвета, знанието и това, което го направих като много мъничко и отзад има някакви там други. Като цяло това са. Друго, с което се занимавам, са някакви такива картини човечета, просто обичам. Между другото казах ги като цяло, това са като че са нещо малко, а в момента тук е страшно от картини да ги разпилях. Принципно, рисувам, когато съм свободното си време, правя някакви картини човечета и се занимавам с къщи работи. И от точно тази моя изобретателност почнах да рисувам, защото просто да ме успокоява. Единственото ми на платно, преди малко ви показах, на момиче с кошка на главата, която до момента ми е любимата. В принцип има много други рисунки в тефтерът ми, който е останал в училище, но рисувам някакви такива, имам един тефтер за рисуване. И си рисувам някакви там момиченци, само два. Рисувам и анимации, така наречените анимации рисувам. Изглеждат странно, но обичам да ги правя просто. Принципно тази е с огромен замисъл, защото беше за някакви патки и всякакви си други дет ми идват. Буквално случих патки крави, това къде беше моят клас. Патки крави, да, правилно ме чухте. Патки крави, но да не обръщаме внимание. Това е най-добрата ми приятелка. Аз в началото ми че го показах. Направих специална кутия. Само за тази по-ниска с габърчета, тъй като обичам, както казах, да произвеждам някакви работи. Ето е между другото тази. Хуей! Както казах, се занимавам и с други неща, също пея. Всичките, които са ми тези тук, са ме дали точно от това, от пеенето. И половината са златни. Имаме и тук още няколко, които са по-манички, но и те са. Имаме супер много грамоти, които просто... Чакайте сега. Явно ще ги показваме една по една. Първо имаме това,
това, което е национална диплома за трето място. Това ми е първото, трето място. Първото. Имаме това вече е за първо място, обаче е по български. В смисъл изобщо не е за... Това е по английски първо място. Това са такива, които са от училище. Имаме грамоти за трети клас, която дори не даваха медала, аз и буквите не даваха медали. Грамота за второ място, аз знае английски език, което... Отлично поставяне Деня на талантите в категория... Да, това беше в категория песен, Деня на талантите, нямахме никакви медали. Това тук е грамота за второ място по... Родна реч, да, това е по български. Това ми е по първо място по български отново. Имаме и за второ място по математика. Всички медали са в мен. България пишат. Това е подписът от тази жена. На Патрисия е лесно. На Патрисия с много обич. Това изобщо от кой беше? Не помня. От един добър човек беше. Това е с природата и светът от едно състезание. Музите, диплома, това е за първо място. Музите, пеене са тези вече. Това също е по първо място. И това е по първо място. Това също е по първо място. Колко относно имам още две дипломи, които отново са по пеене. И двете са за първо място. От дипломи съм Зарината, както може да видите. Мисля, дори не са само тези. Те не са, повечето не са по български пеене. Те са някакви смесени по предмети в училище и така нататък, и така нататък, и така нататък. Но в момента моите са страшни, имам супер много. Едва ги подреждам. Всъщност, друго с което се занимава мама, освен че ходя на гимнастика. И дори в момента си имам лента и топка, с която не пропускам вечер да си играя. Но да, просто там с лентата, с топката и ми отнема време да ги отвинтя. Всъщност само лентата. Ето я, розова е. И топката е розова, само че е златна. Ето я, такава блестяща е. И така си я карам. Пълна съм с играчки, стаята ми, така нататък. Това са нещата, с които се занимавам, но честно бих казала, мисля, че да рисувам и да пея са горе-долу наравно, така че не бих казала, че рисуването е на второ място. И благодаря, че ме гледахте от мен. Чао! И се абонирайте за канала с камбанката.